Здравейте, приятели! Добре дошли в нашия канал Зирве на уреда говори. Приятели, както виждате, отново сме на чист въздух сред природата. Искам да ви покажа няколко ясни нишана. Само да видя откъде мога да се изкача точно. Къде идея първия ясен нишан. Много ясна изработка имаме тук. Издълбано, дадена в посока надолу. Виждате ли? От тук надолу ни дава. Следващия, който идва, е точно тук. Аз ще слеза малко по-надолу сега да ви покажа. Ето, он я отвежда отгоре по този начин надолу, а този идва точно тук насам. Сега, и от тази страна имаме, забравих да ви я покажа, много ясно се вижда там мястото, нишана, който отвежда отново надолу, точно тук ни е едното място. Зирве Маркус 5D, както знаем, първото устройство в света, само при нас. Никой друг не притежава този скенер. Дълбочина от 10 до 15 метра. Всички метали, които не са уловими от магнит, това го подчертавам. Който иска, може да дойде да си направи тестовете. Софтуерът е много професионален, работи само на други телефони и таблет. Това искам също да го подчертая. Сега, вземам си устройството. Аз ще направя тук къса снимка, за да не става много дълго видеото. Ние в момента си тестваме устройствата и ви показваме как трябва да се работи правилно. Това е, нищо друго. Сега, 5D, натискам тук един път, отварям си приложението, къде. Така, бултута е свързан, нека да се обърне така. Трябва да се вижда, нали? Вижда се, нали? Устройството е включено така. Сега, това е живото сканиране. На живо сканиране ние какво казваме? Зависимост от големината на метала от метър до 1,50 м максимум. Това е Pointer Mode. От тук си правим изображенията. Ето, последно съм заснел 8 на 8. Също така ще заснима, но вие винаги заснимах и 10, 11 на 11, 12 на 12, 13 на 13. Разбираш? Ето, поставям 11 на 11, като го направя в момента. Ето, давам ОК. 3 метра на 3 метра. Това какво означава? 3 метра дължина, 3 метра широчина. Но аз сега няма да го правя толкова голяма снимката, ще го направя 8 на 8, за да стане малко по-къс видеоклипа, да не става толкова дълъг. Сега аз ще почна да снимам от тук. Винаги се започва от ляво към дясно. Това ако искаш да провериш. При Маркус 5D вече не е така, както при Зирве 4D. При Зирве 4D винаги трябва да се спазва юг-север, а тук вече юг-север при Маркус 5D отпада. Сега аз ще започна да снимам от тук. Нека да увеличим звука. Не се е свързало ли, бе? Само секунда. Давам ОК. Така. Бавничко. През 30 см. Както виждате, изобщо не разклащам устройството. Така, като изместиш 30 см, винаги правиш снимка и изчакваш 2-3 секунди. Местиш отново. Както виждате, дръжам устройството на 15 см. Без да го разклащам. Това е правилното движение, приятели. Бавничко, без да се бърза. Ето, местя 30 и отново. Няма да бързате. Както казах, това устройство има дълбочина от 10 до 15 метра. Зирве Маркус 5D, много сериозен скенер. Бавничко. Каква кухина даже тук обаче. Уникално. Направо ги представяме. Сега местя 30. Отново. Не бързам, спокойно, малко бавно става, но така трябва да се снима, това е правилното. Винаги изчаквате по 2-3 секунди, това е много важно. Със сигурност не се блъска устройството по земята, нито по скалите, нито го клатиш наляво надясно, това е много грешно. Дръжа се на 15 см, ако е равно, ако не е равно,
момента почвам последен ред. Дай. Виждате ли как засни? Зирве Маркус 5D. Това място. Имаме и минуси. Къде? Кухината. Минус е дал. Минус точка 72. Минус точка 72. Минус 6.12. Значи, когато има минуси, минуса винаги ни показва, че там има кухина. Нека да пусна дълбочината да видя. Да. Дълбочината е 2,65 тук, приятели. 2,65 дълбочина имаме тук. Нека да видя на 5. Ей, къде? Видя ли как го засни? Видя ли долу стаята? Гледай, замолявам още един път. Дигам, голяма е. Много е голяма, виж какво става. Много е голяма. Гледай какво става. Виж тук входа за какво стана. Просто чакай да го ставим само него. Да почна да го търся. Чакай само да го намерим. Точно тук мисля, че беше. Ау, гледай какво става. Гледай. Виждаш ли? Аз ти казах, че е система от тунели тук. Има система от тунели. Къде? Виждате ли го място, приятели? Още малко да приближа. Уникално ни остана само стаята. Къде? Значи това е дясната страна. Това е от лявата страна. Отлично ни засечи Зирве Маркус 5D. Благодаря, че бяхме заедно в този видеоклип. Благодаря за вашата подкрепа, приятели. Нека да последваме TikTok, Facebook страницата ни. До следващия клип. Чао!